20. 20. Кратък разговор. 1. Кратък разговор. 1. Настанете се удобно. Настанете се удобно. Чувствайте се като у дома си. Чувствайте се като у дома си. Какво желаете за пиене? Какво желаете да пиете? Обичате ли музика? Обичате ли музика? Аз харесвам класическа музика. Аз харесвам класическа музика. Това са моите компакт дискове. Това са моите компакт дискове. Свирите ли на нещо? Свирите ли на нещо? Това е моята китара. Това е моята китара. Обичате ли да пеете? Обичате ли да пеете? Имате ли деца? Имате ли деца? Имате ли куче? Имате ли куче? Имате ли котка? Имате ли котка? Това са моите книги. Това са моите книги. Тъкмо чета тази книга. Тъкмо чета тази книга. Какво обичате да четете? Какво обичате да четете? Обичате ли да ходите на концерт? Обичате ли да ходите на концерт? Обичате ли да ходите на театър? Обичате ли да ходите на театър? Обичате ли да ходите на опера? Обичате ли да ходите на опера? За книгата и текста, моля идете на страницата www.book2.de